Пожар в болница Седжон в южнокорейският град Мирян причини смъртта на 39 души, 70 други са ранени. Предполага се, че огънят в лечебното заведение започнал от спешното отделение. В момента на пожара около 200 пациенти са били в сградата и прележащия старчески дом. 94 души са били успешно спасени от пламъците. Всичко е започнало в 7 часа и 30 минути местно време и е продължило около 3 часа, през които пожарникарите са се борили с стихията. Причините за пожара остават неизвестни. Повечето хора са загинали от задушаване. Сред жертвите има лекар и медицинска сестра. Някои от ранените остават в критично състояние. Пушекът и пламъците са предизвикали паника в болницата. Местните медии пишат, че в сградата е нямало пожарогасители, но те не се изискват според законите в Южна Корея. Това е един от най-смъртоносните пожари в страната за почти десетилетие. Трагедията става месец след пожар в фитнес клуб в град Чечхон, в който загинаха 29 души. Тогава причините за големия брой жертви бяха липсата на аварийни изходи, неправилното паркиране на автомобили, блокиращи достъпа на пожарните коли до горящата сграда и наличието на запалими материали в конструкцията на сградата.